Добро утро! Добре дошъл или добре дошъл отново. Аз съм Дрия и днешният клас ще бъде зареждаща, раздвижваща, но все пак нежна сутрешна йога. Всичко, което ще ти е нужно и днес е йога постелка, може би йога блок или възглавница, нещо за което да поддигаш таза, ако е необходимо. Нека да започваме. Ще седнем в сукасана. Аз ще използвам йога блок. Повдигам таза, тъй че да могат колената ми по-свободно и спокойно да се отворят навън и надолу. В момента, в който вземеш тази позиция и усетиш, че кръстът ти се извива, коремът ти се прибира навътре и тялото сякаш иска да легне, моля те, използвай йога блок. Така че да можеш да отвориш предната и задната линия на тялото и да стоиш малко по-спокойно. Добре, ще затворим очи, поставяйки дланите върху колената, обърнати надолу или нагоре. Ще наместим рамената точно над тазобедрените стави и леко ще повдигнем бърдичката, тъй че да я центрираме. Тази практика е предназначена за сутрините. Затова ще започнем бавно, след това ще вдигнем леко темпото, за да го забавим отново. И ако по време на практиката усещаш пукания и стегнати места в тялото, знай, че това е нормално. Следствие на дългото време, прекарано в леглото, тялото малко или много се сковава. Дишаме нормално през носната кухина, лицето е отпуснато, няма напрежение. Сега ще направим няколко дълбоки дихания. Вдишваме корем, гръден кош, ключици. И издишваме през уста. И още два пъти вдишваме дълбоко, изпълваме цялото тяло с кислород, с прана. Почувствайте как тялото леква на издишване. Още веднъж вдишваме. Нека устните се докоснат нежно. Може да останете с затворени очи или да отворите леко клепачи, като оставите погледа да блуждае някъде напред и надолу. Ще започнем с врата и шията. Отпускаме брадичката надолу към гръдната кост и със следващото дихание изнасяме дясно ухо точно над дясното рамо. Отпускаме главата назад, силно повдигаме брадата нагоре. Завъртаме в ляво и слизаме надолу към лявото рамо, за да завършим окръжността. Дишваме назад. Издишваме напред и надолу. Опитвай се да не стягаш рамената и да не ги качваш нагоре към ушите, докато движиш врата и шията. Движението е изолирано само там. Завършваме тази окръжност, задържаме главата отпусната и тежка надолу. Почувствай как разтягането сега се концентрира в задната линия на врата и може би леко в горната част на същия по продължението на гръбнака. Добре, сменяме посоката на движение. Вдишваме, тръгваме с главата на лява страна. Отваряме нагоре, завъртаме надясно, слизаме надолу и се връщаме в центъра. Брадата минава ниско над гръдната кост.
Наблюдавай усещанията, които имаш във врата. Независимо дали те са приятни или изпитваш дискомфорт, просто ги приеми. И преди да започнем с малко по-динамичната част от курса, продължете с окръжности, още една, две. Нека да ви напомня, че не се опитваме да вмъкнем тялото в позите, а използваме асаните като инструмент да опознаваме тялото си такова каквото е днес. Утре може да е различно. След месец, надявам се, по-добре, ако практикуваш редовно с мен или някой друг преподавател. Добре, завърши тази последна окръжност. Задръж главата надолу отново за няколко дихания. Отпусни пак рамената по цялата дължина на лява и дясна ръка до върха на пръстите. Вниманието изнесено или към дъха, или към усещанията във врата. Добре, бавно се изправяме. Вдишваме, връщаме главата в изходна позиция. От тук може да останеш, ако си повдигнал таза на възглавница или блок. И ще продължим с разтягане на страничните линии на торса. Вдишвам дясна ръка в дясно, лява я следва. Отварям. Протягам се. Изнасям над рамото, ако имам възможност, още в дясно, без да завъртам гърдите надолу и корема. И се връщам в центъра. Вдишвам. Сменям страната. Внимавайте таза да не се повдига прекалено много от пода. Ако това се случва, просто задръж в малко по-горна позиция. Лактите не е нужно да са заключени. Ръцете няма напрежение в тях. Нека бъдем меки. Нека си доставим удоволствие. Нека си доставим удоволствие и това да е първото нещо, което ще направим в новия днес ден за нас. И вероятността да продължим с усмивка денят си ще бъде много по-голяма, нали? Хубаво. Отворете колкото ви е възможно, докъдето усещате, че тялото ви позволява тази сутрин. Добре, още веднъж на дясна страна. Връщаме се в центъра. И от тук ще се изправим на колена и длани, за да се настаним в Ваджарасана. Колената и петите са събрани, таза е отпуснат върху стъпалата. От тук вдишвайки, отваряме ръце през страни нагоре и се протягам, не само повдигам ръце. На издишване събирам длани, минават пред лицето и ги задържам в центъра на гръдната кост. Още веднъж дълбок дъх навътре, през носната кухина. Искам да усетите как гръднака ви се издължава и мускулите около него се активират и работят. Дълбок дъх навътре. Събирам длани, плавен дъх навън. Този път отваряме ръце, вдишваме. Сплитам пръсти, поставям дланите отзад на тила. Вдишвам тук, повдигам брадичка, лека извивка назад в горната част на гърба, лакти хубаво в страни. На издишване, лакти напред, тръгвам с брадичката, огъвкавявам горната част на гърба, раздалечавам лопатките, прибирам пъпа навътре към гръбнака и хубаво се извивам. Вдишвам нагоре. Издишвам надолу. Тук може да се движиш по-бързо или по-бавно, в зависимост от начина, по който дишаш. Движението тръгва, следва го и дъха. Или обратно. Тръгва дъха, движението следва.
Събуждаме гръбначния стълб, всички мускули отзад. Не натискай силно с ръцете. Последно повторение, издишваме до край. Добре, връщам се в центъра. Отпускам ръцете покрай тялото и от тук ще се настаним в опора на 4 точки. Дайте ръцете малко по-напред или колената малко по-назад. И ще започнем да правим едни големи окръжности с таза. Вижте как хубаво издължавам гърба, сядам назад колкото ми е възможно, отпускам челото и със следващото вдишване, повдигайки седалището, го избутвам силно надясно, напред. Ръцете помагат, силни ръце, корема също, активиране и през лява страна назад. Хубави големи окръжности. И отново, лактите са меки. Няма нужда да заключваме. Ще усетите как се събуждат тазобедрените стави, големите седалищни мускули, бедрата. Ето аз започнах леко да пукам, да издавам този така приятен шум, който преди години си мислех, че е вреден, но се оказа, че всъщност не е така. Затова чудесно, колената също се масажират и се освобождава напрежение. И оттам сменете посоката на движение, ако вече не сте го направили, моля. Дишайте. Добре, и на следващото изнасяне напред, нека ръцете поемат повече от тежестта на тялото и тук ще отпуснем тялото на една страна и на една ръка. Натиснете хубаво с тази дясна длан да усетите разтягането покрай ребрата и ако корема е много отворен напред или вляво, го завъртете леко надолу. Задържаме за 4, 3, 2, 1. Връщаме център, вдишваме. Сменяме страната, издишваме. Отново леко задържаме. Сменяме страната. Ще се раздвижим между тези две позиции с няколко повторения. Чудесно. Вдишваме център. Издишваме, изнасям таза назад, стъпалата в шпиц. Хубаво издължавам целия гръб. За момент задържам детска поза. Дълбок дъх навътре. Челото е отпуснато върху постелката. Ръцете могат леко да натиснат в същата, така че лактите да се повдигнат над йога мата. Задържам още един дъх. Със следващо вдишване, опора на 4 точки. Връщаме се в центъра на постелката. Колената са под тазобедрените стави. Корема е винаги тук леко ангажиран. Дланите са под рамената. Но ще завъртя пръстите да сочат към ляво-дясно коляно. И тук ще започна да движа от таза назад. В момента, в който усетите, че дланите се повдигат, задръжте в тази точка и не слизайте по-надолу. Движим се напред и назад. Ще усетите разтягането в линиите на ръцете. Надявам се. Добре, сега ще включим и пръсти. Подвивам пръсти, изнасям се назад, издишам. Връщам се напред, вдишвам и отново назад, за да издишам. Много леки, пулсиращи движения в двете посоки. Сега ще освободим ръцете, сядаме върху стъпалата. Задържаме се тук неподвижни. За 8, 7, 6. Разтягаме стъпалата. 4, 3,
2, 1. Освобождаваме същите. Сядам сега върху стъпалата си, ръцете назад. Може да ги поставите с пръсти обърнати навътре или пръсти обърнати навън, както ви е по-удобно. Може да задържите стъпалата и колената събрани или да разтворите колена. От тук танцуваща Камила. На вдишване лява ръка минава пред лицето и се отварям леко в страни. Може да повдигна таза, може да не го повдигам. И отново по същия път се връща ръката, за да сменим страната. Упс. И независимо къде се намирате, слушайте тялото. Отново ръцете меки, не търсим някаква строго определена форма. Може да отворите по този начин, да затворите, може да слезнете напред и надолу. И отново престрани назад и нагоре. Последно повторение, лява-дясна страна. И се връщаме в постелката. Върху постелката, извинявайте, в центъра. Подвиваме пръсти, гледащо надолу куче. Отваряме цялата задна линия на тялото в тази поза. Ръцете с хубаво широко разтворени пръсти, дланите натискат, всичките 10 пръста натискат и бутат гърдите корема навътре и назад към бедрата. Петите теглят надолу, независимо дали сте тук горе, тук долу или върху постелката. Задържаме за 4, 3, 2, 1. Вдишваме дълбоко. На издишане се изнасяме напред за дъска. Тялото е в една равнина. Лопатките са леко раздалечени. Вдишвам, пускам колена, изнасям стъпалата в шпиц. Отварям гърдите напред, събирам лопатки, извивам хубаво ломбалните прешнени или не толкова хубаво, може би леко ги пазя. По-лека извивката. И се връщам с таза назад към петите, за да се установя в гледащо надолу куче. Вдишвам. И издишвам бавно напред. Вдишвам за котка. Всъщност за крава. Издишвам назад и нагоре. Още 2 пъти. С дъхът. Направете едно дълбоко дихание тук. Преберете и корема към гръбнака. Натиснете отново с ръцете. Преберете брадичката. Нека короната на главата да сочи надолу. 4, 3, 2, 1. Длан по длан се връщаме назад към стъпалата, за да се установим в задната част на постелката. Стъпалата са успоредни едно на друго. На вдишване Ардha Uttanasana, прав гръб, независимо какво ще се случи с долните крайници. Дали ще ги свиете малко, много или ще останат заключени. Гледайте да издължите хубаво гърба, тук да няма извивка в кръста. Лопатките събрани, рамената назад, погледа напред и надолу. На издишване оставяме гърба да се огъвкави. Може да сгънете хубаво тялото или не. Вдишвам Ардha Uttanasana. И издишвам Uttanasana. Вдишвам. И издишвам. Вдишвам, този път тръгвам с прав гръб и ръце през страни нагоре. С
Събирам длани над глава, издишвам длани в центъра на гръдната кост. Дишвам. Протягам се, издишвам напред и надолу. Ръцете хубаво в страни. Още тук усещам как мускулатурата на гърба ми се активира. Издишвам, отпускам се. Вдишвам, стягам, издължавам, събирам. И надолу с издишването. Още веднъж. Вдишвам нагоре. Издишвам, длани в центъра. Вдишвам. И издишвам надолу. Вдишвам, прав гръб, прав ъгъл. С долната част на тялото и торса правим. Запомнете това усещане и го търсете. Издишваме надолу. От тук длан по длан се връщаме в гледащо надолу куче. Не разтваряйте прекалено широко стъпалата, нито се опитвайте да съберете кучето, т.е. разстоянието между длани и стъпала да стане по-малко, за да може да стъпите с петите. Петите с времето ще се срещнат с постелката. Добре, вдишвам дъска и издишвам гледащо надолу куче. Вдишвам напред за дъска. И издишвам, сгъвам в колена, таза тръгва нагоре, изправям краката, отпускам главата, прибирам корема. Вдишвам напред и издишвам назад и нагоре. Със следващото вдишване се изнасяме в дъска, задържаме за 4, 3, 2, 1. Сгъвам ръце в лакти, може би пускам колена или не и бавно тялото надолу. Изнасям стъпалата в шпиц. Ще направим вариация на кобра. Изнасяме дланите извън постелката. Натискаме с върха на всичките 10 пръста към пода. Лакти точно над китки. От тук вдишвам, стягам седалището, натискам с рамната кост и отварям в една по-ниска кобра. Издишвам надолу. Дишвам. Наблюдавайте усещанията в кръста и спрямо тях преценете колко високо да повдигате тялото. Компресираме задната линия, разтягаме предната. И надолу. Последно повторение. Дълбок дъх навътре. Със следващия порив за издишване, моля, бавно надолу. Вдишвам, прибирам длани покрай гърди, натискам, ползвам мускулатурата на ръцете и издишвам, баласа на детска поза. Задръжте за един дъх тук. Хубаво сме се протегнали, гърба е издължен. Със следващото вдишване опора на 4 точки. От тук ще изнеса десен крак назад и моля ви, тази позиция не. Хоп, таза леко прибран, корема стегнат. Но не стегнат да не мога да дишам, стегнат за да си подкрепя кръста. Особено за раждащите майки и аз съм в това число. Коремната мускулатура така или иначе се е разтегнала и ако имате болки в кръста, възможно е да имате слаби мускули, така че винаги съзнателно ангажирайте същите. От тук повдигаме десен крак, дишваме. Тежестта е разпределена между длани и коляно. На издишване надолу. Вдишвам нагоре. Издишвам надолу. Вдишвам нагоре. Издишвам надолу. Стъпалото е в контрашпиц. Погледът ми е напред и надолу. Движението е изолирано от таза. Добре, включваме още едно движение. Изнасяме крака настрани. Стъпваме. И леко поглеждам назад през ляво рамо към стъпалото. Искате да усетите стягане на тази лява странична линия и разтягане на дясната. Отново покрай ребрата е усещането.
Поглеждам хубаво назад. Връщам крака в центъра, пускам надолу. Връщам крака в центъра, изнасям страни, издишвам. Добре, още веднъж. Задръжте тук. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Връщам десен крак назад и нагоре. И прехвърлям ляво стъпало леко в страни, така че да мога да отворя. Нека да се обърна на другата страна, за да ме виждате. Да мога да отворя десен крак от тазобедрената става и да не загубя баланс. Една права линия правим с цялото тяло. Отваряме дясна ръка нагоре. Дълбок дъх навътре. На издишване се протягаме напред. Погледа надолу, страни или нагоре. Дишаме, държим. Още един дъх. На издишване пускам първо ръката, за да се осигуря опора и да мога безопасно да пребера десен крак. Сменяме страната. Повдигам ляв крак назад. Ако искате, първо стъпете, за да намерите къде е центъра на тежестта ви. Разпределете тежестта равномерно между дланите и стъпалото и чак тогава повдигнете ляв. Вдишваме. Издишвам надолу. Вдишвам. Моля, не повдигайте крака по-високо от таза и отново това движение от кръста искаме да го няма. Вдишвам и издишвам. Вдишвам навътре и издишвам навън. Добре, включваме и изнасяне на крака в страни по диагонала. Стъпвам, поглеждам назад, усещам разтягането в лявата линия, връщам крака в центъра. Надолу, връщам нагоре. Изнасям страни. Център, надолу, център, страни. Последно. И ще задържим на дясна страна. Стъпвам. Натискам малко повече, може би с лява длан този път. Поглеждам назад. Дишам през цялото време. Не задържам напрежението вътре в тялото. Извеждам го с всяко следващо издишване навън. И се връщам в центъра. Задържам крака повдигнат назад и нагоре. Премествам леко дясно стъпало навън. За повече баланс. Отварям от тазобедрената става. Лява ръка следва движението. Дълбок дъх навътре. На издишване се протягаме. Бутайте корема напред, така че тялото да се запази в една равнина в центъра. Задържаме за още 4, 3, 2, 1. Пускам първо ръката, след това коляното, точно под тазобедрената става. Вдишвам тук. На издишване гледащо надолу куче. Отпуснете главата. И със следващото дихание бавно назад отново, длани към стъпала. Задръжте тялото отпуснато. Осъзнайте как се чувстват пръстците, бедрата, задните, седалищните мускули. Моите са винаги много натегнати. След, 12-13 години йога практика, все още има напрежение там, което означава, че анатомична даденост ми е да имам някаква рестрикция
точно в тази част от тялото, която трябва да уважа и да заобичам, така че ви подканвам и вие да приемате тялото си такова каквото е. Леко ще се залея наляво и надясно. Хайде заедно. Главата не забравяме, отпусната надолу. И сега с тези леки полюшвания ще започна бавно да се изправям. Бавничко нагоре. Продължавам да се движа вдясно и вляво. Връщаме главата в центъра, вдишваме, заедно с нея повдигаме и рамената към ушите. И издишваме, отваряме рамената назад и надолу. Затворете очи за момент, оправете си дрехите, ако е необходимо, косата. Продължаваме с няколко пози за баланс. Овладейте дъха. Нека да се върнем към този изначален ритъм, който заложихме на вдишване и на издишване. Да, ритъма на сърцето се забързва, да, тялото се загрява. Надявам се усещате как започвате да чувствате всяка част от себе си жива. Но сега искаме за малко да се заземим. Бавно отваряме очи и търсим фокусна точка някъде напред и надолу. Прехвърляме тежестта върху левият си крак, сгъваме десен в коляно, повдигаме. От тук може да хванете стъпалото и да изберете къде да поставите същото за поза дърво. Ще се обърна напред, за да ме виждате. Хубаво отваряме коляното в страни. Хубаво издължаваме торса. Корема ангажиран. Натискаме с стъпалото, натискаме с бедрото. Позиционираме ръцете в център. Балансираме върху ляв крак. Врикшасана. И ако има леки полюшвания, представете си едно дърво. То също не е статично. Движи се наляво-надясно, когато има бури повече. Но това, че дървото е гъвкаво, не е стегнало, не се е вкопчило, всъщност го прави толкова адаптивно за всякакви ситуации. Добре, задръжте за още няколко дихания в тази поза. И от тук моля на следващо вдишване, със следващия порив за дъх, отворете коляното на десния крак напред и направете една малка крачка. Сега ще балансираме върху десен, сменяме краката, вдишваме, повдигаме ляво коляно и увиваме около другия крак, левият. Поза ореол. Заемаме с долните крайници. Ако не можем да увием, стъпваме. Пръстите докосват земята. Корема е стегнат, таза е леко навътре прибран, издължена горна част, не се накланяме напред. Дишаме тук. 4, 3, 2, 1. Вдишваме силен десен крак, натискаме, повдигаме ляво коляно на височината на таза и стъпваме. Правим крачка. Задържаме, уверяваме се, че се чувстваме стабилни. Войн 3. Със следващото дихание, бавно, с торса напред, крака назад. Контрашпице стъпалото. Корема отново ангажиран, подпира гръбнака. Не е нужно да вдигаме крака високо, погледа напред и надолу. Ръцете може да останат тук, може да ги изнесете назад. Дишаме. Хубаво лопатки съберете, рамената назад. 4, 3, 2, 1. Вдишвам. Този път ще стъпя зад
левия си крак. Меки колена, сгъвам същите, отварям ръцете нагоре, вдишвам дълбоко, хващам с лява длан дясна китка и се протягам наляво. Обръщам погледа надясно. Ръката минава точно покрай дясната буза. 4, 3, 2, 1. Вдишвам, връщам се в центъра, стъпало до стъпало, отпускам ръцете покрай тялото, за да поема дълбок дъх навътре. Протягам се нагоре, събирам длани над глава, издишвам ръце през страни надолу, отпускам хубаво торса към долните крайници. Може да свиете колена достатъчно, че да преберете горема и гърдите към бедрата, или те да останат заключени, да пуснете ръцете покрай стъпалата. И в двата случая, колкото по-издължен гърба, толкова по-добре. Аз днес съм тук. От тук ще стъпим с длани покрай стъпала, десен ляв назад. Връщаме се в дъска, вдишваме. На издишване пускаме цялото тяло на постелката. Отново длани изнасяме в страни, извън йога мата. Вдишваме кобра в центъра, стегнати крака, стегнато седалище. На издишване дясно рамо навътре и надолу към центъра на постелката. Поглеждам изпод лявата мишница назад към стъпалото. Вдишвам център. Издишвам, сменяме страната. Вдишвам център. Издишвам. Отново на другата страна. И още веднъж ще повторим. Отварям, предлагам сърцето, извивам тялото назад. Издишвам надолу. Рамо прибирам навътре и надолу. Към центъра на постелката. Връщам се още за едно дихание. Брадичка, може би нагоре или не. Издишвам надолу. Прибирам длани покрай гърди, натискам, стъпвам с стъпалата или ползвайте по този начин колената за опора и се изнесете в гледащо надолу куче. Дълбок дъх навътре. Плавен дъх навън. Длани към стъпала. Задържаме тялото отпуснато. Главата, ръцете. Същата поза, но този път може би малко по-различно да я усещате в тялото. Включвам полюшванията в дясно, в ляво. Меки ръце, отпусната глава, меки крака. Изправям се последователно през страни нагоре, малко по малко, стъпка по стъпка, дъх след дъх. Задържаме в Тадасана. В тази поза трябва да усещате как сте стъпили здраво върху постелката. Глезените, колената, тазобедрените стави са подредени едно над друго. Таза е леко прибран навътре, корема е леко ангажиран. Горната част е издължена, отворена, изправена. Короната на главата сочи нагоре. Брадичката нито напред, нито надолу, нито нагоре. Центрирана. Бавно отварям очи. Срещам се с външния свят. Оставам фокусирана. Врикшасана, поза дърво. Десен, опорен, вдигам ляв, вдишвам. Избирам позиция за стъпалото. Може би на другата страна ще е различно. Може би не. Длани в центъра на гръдната кост. И оставаме в позата. Оставаме с усещането. Оставаме с преживяването. Ако паднем, се връщаме. Сменяме
краката. Стъпвам с ляв напред. Десен повдигам. Хоп. Увивам около ляв или стъпвам долу. Поза орел и на тази страна. Слизам с таза без да слизам с торса напред. Задържаме за 6, 5, 4. Дъхът продължава да се движи. 2, 1. Вдишвам. Отново сменям опорния крак. Поза войн 3. Този крак може да е изгънат от коляното, не е задължително то да е заключено. Дишаме. Бавно се изправям. Този път стъпвам зад, десен крак в страни. На пръсти съм с ляв крак. Отварям ръцете, дишвам дълбоко, издължавам се, хващам с дясна длан лявата китка. Издишвам, огъвам тялото на дясно. Вдишвам, отпускам ръцете, стъпало до стъпало. Издишвам до край. Вдишвам ръце през страни нагоре. Издишвам ръце през страни и надолу. Вдишвам Ардha Утанасана, прав гръб. Издишвам, пускам дланите покрай стъпалата. Ако не стигате и вие пода като мен, сгънете достатъчно колената, тъй че да ви е възможно. Ляв, десен, десен, ляв. Дъска, стегнат корем. Издишваме надолу. Този път вдишваме. Изнасяме ръцете зад седалището. Събираме всички пръсти. Издишваме. Изтегляме ръцете назад и със следващото дихание натискаме с стъпалата, с рамната кост и отваряме горната част на тялото. Шалавасана. Теглим с ръцете назад към стената, зад нас. 3, 2, 1. Издишваме надолу. Прибираме ръцете покрай гърдите. Дъска, дълбок дъх навътре. Гледащо надолу куче. Дълбок дъх навън. Раздвижете главата. Изгънете няколко пъти колена на едно място. Или направете каквито естествени движения усещате, че искате да случите. От тук се изнасяме напред. Изненадах ли ви? Към предната част на постелката с малки стъпчици и бавничко. Хоп-хоп. И озовавайки се в предната част на постелката, раздалечете малко повече стъпалата, пръсти навън. И от тук вдишваме, слизаме надолу с таза. Издишваме, връщаме се нагоре с таза. Отпускаме главата, гърба. Вдишвам. Вижте къде са ми ръцете от вътрешната страна на колената. Държа ги отворени. Издишвам надолу. Вдишвам. Издишвам. Добре, връщаме се надолу за маласана. Йога клек. И преди да задържим в позата, искам няколко пъти да отпуснете колената надолу и навътре. Може да съберете длани, може да оставите ръцете отпуснати. Вътрешна ротация. Наместваме се сега статични, неподвижни. Дланите в центъра на гърдите. Държим колената отворени. Хубаво. Издължаваме торса.
включим тук една усукваща поза. Пускаме лява ръка надолу. Може да ползвате центъра на постелката или може да отворите ръката в страни. Аз предпочитам центъра, затова ще направя по този начин позата. Отваряме дясна ръка. Колкото ми е възможно назад. Гърдите остават напред. Предлагаме ги отново нагоре. Предлагаме си сърцето. Връщаме се в центъра, вдишваме. И на издишване влизаме в позата, сменяме страната. Друг вариант, който може да опитате, да поставите дланите от вътрешната страна на коляното и да натиснете с ръцете, така че тази ръка, която е отгоре, в случая лява, да се издължи и вие отново да издължите и торса, да отпуснете леко главата, може би леко да се завъртите. Другата ръка продължава да подпира коляното навън на другия крак. Добре. Сядаме на постелката. И от тук ще направим масичка, стъпалата на ширината на таза, ръцете с пръсти обърнати към седалището. Още тук натиснете, отворете гръдната област, ramена назад, осъзнайте как лопатките се събират и мускулите в горната част на гърба се активираха. Задържаме за момент. И сега повдигаме таза. Вдишваме, стягаме бедрата също. Главата отива назад или не. И издишваме надолу. Без да се отпускаме. Докосваме постелката. Номер 2. Вдишваме. И издишваме надолу. Вдишваме. Последно повторение. Дълбок дъх навътре. Задръжте за 6, 5, 4, 3. Колената сочат точно напред. 2, 1. Бавно връщаме таза върху йога постелката. Сядаме. От тук пръсти обръщаме навън, тъй че да се облегнем на ръцете. Това ще бъде тяхната функция. Дясно краче, дясно колянце. Повдигаме крака, шегувам се. Глезен, десен, точно над ляво коляно, фигура 4. Позната ви е на всички, които сте правили поне 3-4 пъти йога. Тази поза разтяга седалищният мускул, така че търсете усещане там. Вижте как аз се полюшвам, щях да кажа люлея. Полюшвам се наляво и надясно. Може да не го правите, може да останете статични в центъра и неподвижни. Въобще може да правите върху постелката всичко, което желаете, стига то да бъде безопасно за вас. Затова е хубаво да експериментирате върху йога мата си, независимо дали практикувате в къщи или с преподавател, или не знам, да си имате някаква групичка, които да се събирате и подкрепете. Хубаво е да сте опитали поне 2-3 варианта на поза, за да знаете коя е вашата. Защото на всички ни телата са различни, възможностите са различни. Има неща в тялото, които могат да се подобрят, такива, които не могат. И ние тези моменти трябва да сме ги осъзнали и да сме ги разбрали, за да можем да практикуваме осъзнато. Сменяме страната. Фигура 4. Глезен. Не стъпало. Глезен. Над коляно. Опорния крак може да го плъзгате назад и напред. Колкото по-близко е стъпалото до седалището, толкова по-силно се усеща съответно и разтягането. Не знам за вас, но аз доста се задъхах
леко се изпотих, което означава, че съм свършила добра работа, поне за мен. Това беше целта и на тази практика. Нежно да раздвижим тялото, без да има много сила, много резки движения, много сложност в самата практика. Излизаме от позата, вдишваме и на издишване отпускаме ляв крак до десен. Сядаме в сукасана. Кръстосайте който крак желаете отпред. Връщаме се тук, където започнахме, но може би много по-удобно, усещайки тялото в тази поза. Длани върху колена, надолу или нагоре обърнати. Торсът е издължен, брадичката центрирана, лицето отпуснато, очите затворени, без напрежение. Оставаме за няколко минути в тишина. С всички положителни моменти, които имахме върху постелката, с всички предизвикателства, които имахме върху постелката, с всички забавни моменти, които преживяхме върху постелката, въобще с всичко, което почерпихме, докато раздвижваме тялото тази сутрин. Събираме длани в центъра. Може да благодарите на себе си, че въобще тази сутрин развихте постелката и практикувахте. И аз също ви благодаря, че ме направихте част от вашата практика и че бяхте част от моята. Пожелавам ви един усмихнат, прекрасен ден и до следващи срещи. Намасте!